Здравейте, драги зрители на телевизия СКАТ. Аз съм Наталия Илиева. Вие сте с предаването Чист живот. Предаване, което цели не само да ви информира за зависимостта като заболяване, а и да ви помогне. За днешната тема съм избрала да си поговорим за сексуалната зависимост, като на гости при мен е Мартина Палева, която е терапевт и консултант по личностно развитие. Здравейте! Добре дошла в моето студио. Благодаря, добре заварила. И много се радвам, че приехте моята покана. За днешната тема избрахме така да си поговорим за сексуалната зависимост, тъй като доста често в нашето предаване сме засягали теми за алкохолната, за наркотичната зависимост, за хазартната. И оставам с впечатление, че има хора, които продължават да делят зависимостите. Истината е в случая, че когато говорим за зависимост, механизмите, които работят при зависимостите, са си едни и същи, без значение дали е към вещество, към хазарт или в случая сексуалната зависимост. Това е една доста така интересна тема и нека да започнем с това. Всъщност, какво е сексуалната зависимост? Сексуалната зависимост е зависимост, която забелязвам аз, че бива подценявана, за разлика от алкохолната, наркотичната, хазартната, но всъщност от Световната здравна организация сексуалната зависимост е обявена като психологически проблем. Хората, когато чуят думата секс, и веднага си казват как може такова нещо да бъде зависимост. Това е абсурдно. По-скоро... Нещо малко като тема табу се появява. Да, точно. Защо? Как може сексът да бъде зависим? И особено съм забелязала, че в нашето общество, когато кажеш на някой, че е сексуално зависим, го свърля с това, че има високо либидо, че е много... Много добре реализира се в интимен план. Обаче, всъщност, високото либидо не трябва да бъде бъркано с... сексуалната зависимост. Има разлика между това да бъдеш хиперсексуален и вече с промискуитета, нимфоманията и с зависимостта, която може да бъде към множество партньори, импулс, който е вътрешен, който те кара непрекъснато да искаш и да търсиш секс. В социален план, с всеки, с когото ти разговаряш, имаш потребност разговорът да завърши най-накрая с секс. Липса на концентрация поради сексуално влечение, воайорство, ексхибиционизъм и порнографски сайтове, прекомерна мастурбация, т.е. всичко, което е прекомерно, се превръща в един момент в зависимост. И тя със сигурност не е по-малко тежка от останалите. Да, това е като с, да речем, примерно при алкохолната зависимост, както може да има контролирана употреба при хора, които не са зависими и да употребяват контролирано, т.е. рядко и много по-малко. В случая това не дава никакви деструкции в други сфери на живота. И тогава всъщност няма последици. Да. И когато нещата вече излизат извън контрол, тогава говорим и за разни деструкции. Предполагам същото и при сексуалната зависимост. Абсолютно. Когато тя ти пречи на ежедневният живот, когато ти не можеш да изпълняваш своите функции и роли в живота, бидейки под властта на тази зависимост, абсолютно е... Абсолютно също се отнася както и за алкохолна и за другите, те ти пречат. Да, когато ти си сексуално зависим, не можеш да катастрофираш с автомобил, за разлика когато си под въздействие на високи алкохол количества алкохол, но пък можеш чисто в професионален план да се съсипеш по абсолютно същия деструктивен начин. Точно така. Аз малко по-късно в предаването ще засегнем и тази тема, всъщност какви могат да бъдат деструкциите от една такава зависимост. Какво е вашето впечатление, понеже вие работите с клиенти? Тема табу ли е това? Говори ли се свободно или все още си е тема табу? Все още е тема табу и хората, които са сексуално зависими, все още се срамуват. Срамуват се. Повече като че ли се отпуска да каже да, аз имам проблем с алкохола, да, усещам, че имам проблеми с хазарта, но се срамува да кажат срам ме заради секса. Срам ме, че толкова много мисля за него, срам ме, че не мога да се концентрирам, срам ме, че не мога да бъда пълноценен като партньор, като родител, като работодател, като служител. Просто защото мислите ми са на друго място. Ами да, то... Доста често така се случва на същия сценарий, го наблюдаваме дори при алкохолната и при наркотичната зависимост.
дори и при хазартната. Да. Аз също съм попадала на случай, нали, пациенти, които след доста дълго време признават, че имат проблем с алкохола. Може би въобще като цяло темата за зависимост е трудно да бъде призната от самия зависим. Абсолютно, да. Страхът от социалното отхвърляне е голям при тези хора. Точно. Да, социалното отхвърляне, това да не бъдеш приет в дадено общество или по някакъв начин да бъдеш отхвърлен с това, че ти си по някакъв начин различен от останалите. Точно така. Добре, нека да кажем тук как можем, понеже вие така захванахте малко, една малка част от този въпрос, как може да бъде разпозната сексуалната зависимост? Какви са основните разлики между човек, който е сексуално зависим и такъв, който е просто с по-висока сексуална енергия? Да. Хората, които имат по-висока сексуална енергия, са хора, които излъчват позитивизъм в живота си. Те са реализирани хора, хора, които имат реноме, имат авторитет. Хора, които не се страхуват да заявят себе си, защото сексуалната енергия всъщност е тази, която е движеща нашата воля и начинът, по който ние се изразяваме дори обществено. Давам един абсолютно елементарен пример. Ако един човек е с високо либидо, с висока сексуална енергия, обаче в дадена ситуация в живота, да речем, жената е бременна, трябва да се въздържа от интимност поради някакви осложнения на бременността, нейният партньор е силно сексуален, казва, добре, това е ситуацията, приема я и запълва тази нужда от допамин чрез други действия. Докато човекът, който е сексуално зависим, такава ситуация в живота би го накарала той да се чувства буквално приклещен и няма как да отреагира. Това са хора, които имат непрекъсната нужда да си докарват допамин чрез секс и са хора, които, честно казано, дори когато са моногамни, те могат да изтощат партньора си с тяхното непрекъснато желание да се изразяват само единствено чрез сексуални акти. Тогава партньорът много страда, защото се усеща използван, употребяван. Или пък човекът, който е сексуално зависим, той има безразборни отношения. Това е човек, който не може да подбира, т.е. не го интересува социален статус, не го интересуват абсолютно никакви фактори. Има една крайна цел и тя е това задоволяване, което всъщност никога не се постига. Затова и често забелязвам как обществото, като чуе думата жена, която страда от нимфомания, някакси подигравателна. Само че нимфоманията наистина много тежко емоционално за жената състояние, защото тя никога не може да бъде задоволена. Тоест тя гони един вътрешен порив, който винаги остава просто е така, абсолютно незадоволен да тлее вътре в нея и всъщност това са жени, които не изпитват сексуално удоволствие. Тоест в този пример, който дадохте с бременната жена и мъжа, който е с примерно по-висок сексуална енергия, той може да се изконтролира и да овладее ситуацията, като намери удоволствие в някакви други дейности. Да. Докато при един зависим, това вече няма как да се случи. Точно така, това е пагубно. Да, той не може да се изконтролира. А ние сме го говорили много пъти тук в предаването, че един от основните симптоми на зависимостта, без значение към какво, е именно загубата на контрол. Това ни е първата индикация, по която можем да се усетим, че нещо се случва и че нещата вече не са както би трябвало да са. Добре, а как е свързана сексуалната зависимост с родовия модел? Задавам ви го този въпрос, защото знам, че вие по принцип и доста с работата си с вашите клиенти така ги насочвате и търсите доста отговори на въпросите в родовия модел и това какво се е случило назад. Има ли връзка по темата? Да, има за мен, има връзка. Родовата терапия на мен ми е изключително любима. Благодаря за хубавият въпрос. Често хората, когато идват при мен с проблеми от сексуален характер, аз винаги им задавам първият въпрос, който ги кара всъщност да погледнат в себе си. Питам ги, разкажи ми как ти си спомнеш в твоето детство, как твоите родители показваха сексуалността си. Разбира се, в един приемлив, адекватен начин, няма предвид дълбока интимност. И хората се блокират. В този момент
те не могат да си представят, че техните родители биха могли да изпълняват някаква друга функция, освен родителска. Тоест, те са изумени как така аз мога да си представя моите родители, какви биха могли да бъдат. И от тук започвам пък една друга тема, която е, че има едно общо твърдение, че травмите се сформират първите 7 години. Само че аз, разбира се, много съм съгласна, но вярвам, че травмите се сформират още пренатално, т.е. още вътре утробно. Това е доказано даже чрез много изследвания и си вече абсолютно доказано. Доказано също, хората са на принцип, щом не мога да го видя, щом не съм го преживял, не съм го усетил на 3-4 годишна възраст, когато вече започва моя по-осъзнат живот, как така нещо, което аз изобщо съм бил несъзнателен, би могло да ми рефлектира? Ще дам един пример. Мъж и жена разбират, че очакването е момиче, при което, т.е. знаят, че жената е бременна. Мъжът среща, казва, не съм готов, искам да направиш аборт, искам да махнеш това дете, сега не е момента, моля те, направи го. Жената обаче се казва, не, това е моето дете, аз ще си го гледам, няма значение какво е, трудно или лесно, аз го раждам и го гледам. Минава се време, всъщност този мъж разбира, че обиква плодът на своите отношения с тази жена, момиче, да, може да е момче, дам случая пример с момиче, обиква го, държи се добре като баща, изпълнява своята функция на баща. Обаче в един зрял период това момиче пораства и се чуди защо непрекъснато има нужда от валидация чрез сексуално изразяване от страна на мъжете. Връщаме се назад в детството. Тя казва, не съм била свидетел на сексуален тормоз, не съм била свидетел на недомашно насилие, на сцени, които са сексуални, които са ми въздействали. Но ние, когато се върнем назад, всъщност разбираме, че нейният баща още вътре отробно я отхвърлил. И когато тя осъзнае това нещо, много по... шокът е голям, но пък чрез осъзнаване става и... Възможно да се преработи. Точно така. Да, и тя си дава сметка, че понеже още в нейния зародиш първата фигура мъжка в живота и баща я отхвърлил, и тя за това чрез този сексуален копнеж никога не може да задоволи тази своя вътрешна нужда от валидация. Същото се отнася и за мъжете, по същия начин към жените. Да, аз съм абсолютно съгласна, че пренаталния период е много важен. Много клиенти се чудят всъщност как можем да достигнем до този пренатален период, тъй като обикновено това е период, който ние не помним реално. Има най-различни техники за да се достигне до този пренатален период. Аз, тъй като имам познание в воденето на регресии, има такава пренатална регресия, която може да се води в случай, че нямаме по някакъв начин контакт с родителите, които да ни разкажат. Както и съм имала случай, когато да речем, клиент никога не е знаел какво се е случило, докато майка му била бременна с него, но в терапията излизат някакви такива въпроси. Просто сяда и разпитва, нали, какво се случи, и да речем, излизат неща, като майката споделя, когато бях бременна в петия месец, с баща се разделихме там за 20 дена, да, които може би са били критични, и в случая това образува наистина доста такива последици, които се появяват в съзнателния ни живот, но ние няма как да достигнем до там без външна намеса. Съгласна съм. Човек има нужда да се терапевтира, няма нищо срамно в това. Регресията е един от прекрасните методи това нещо да се анализира и да се види. Също така, но това е само един от методите. Един от методите, да. В астрологията също може да се види как се чувства човек в утробата на майка си. В наталната карта това нещо е много лесно изобразен. Да, наистина, особено за хората, които обичат обучават в тази материя, им е доста интересно. Въпреки че на много хора им изглежда езотерично, това са факти. И когато човек ги чуе, се осъзнава и си казва, да, така е. Да. Добре. А всъщност, как се отразява сексуалната зависимост на партньорските отношения на един зависим? Говорим специално за партньорските отношения. Ами, преди малко го споменах. Човекът, който живее с сексуално зависим, се чувства доста нещастен, използван, неразбран, защото се чувства употребен само единствено за секс. И самият партньор разбира, че неговата половинка е сексуално зависима,
но няма какво да направи. И често следват случаите... заплахи, следват обиди, следват едно осъждане. Mm-hmm. И пагубно и за двамата партньори, и за зависима, който, разбира се, аз не оправдавам, но не оправдавам и бездействието и критиката от страна на другият партньор. Да, наясно сме, че критикувайки няма да се постигне някакъв резултат. Въпрос е, вие говорите в момента за случай, когато се знае, че се говори за сексуална зависимост въобще. Да. А в случаите, когато човек просто си мисли, че така е с по-висока сексуална енергия, че няма проблем, нали, тогава как се отразява това? Могат ли такива зависими всъщност да имат изобщо някакви партньорски отношения? Ако могат, какви са те? Ами те могат да се отключат тези сексуални зависимости в даден етап от живота. Ще направя един паралел с хазартната зависимост. Човек, който има прекрасен брак, прекрасни отношения, преживява някакво събитие в своя живот, което е тежко, и отключва хазартна зависимост. Тази хазартна зависимост започва да повлиява на другите сфери от семейния живот, финанси, емоционално изразяване, отношение към децата, отношение към партньорството, към изобщо цялото семейство. По същия начин и сексуалната зависимост, тя започва да действа деструктивно към всяка една сфера от партньорството. Дори чисто в финансов характер може да окаже влияние, защото има мъже, които развиват толкова голяма сексуална зависимост към това да използват сексуални услуги на жени, както и жени сексуални услуги на мъже. Това може да окаже влияние към семейния бюджет, може да окаже влияние изобщо към реномето. Особено има семейства, които знаете с доста така голям авторитет, с позиция в обществото. Един такъв социален партньор, статус, социален статус, точно да. Така и това може да въздейства пагубно. Наистина е така. Въпросът е тук. И примерът към децата също. Особено когато има деца. Когато има деца, да. Наистина тогава е хубаво да бъдем, нали, като родители знаем, че пред децата трябва да бъдем доста съобразителни, защото ние самите сме пример, без значение какво им обясняваме и на какво искаме да ги научим. Те винаги гледат това, което правим като, точно така. Като родители. И в съзнанието на едно дете винаги това, което вижда от майка си и баща си му е като чиста монета. Щом го прави мама или щом го прави тати, значи е правилно. Да, поне точно така. В първите годинки е така. Абсолютно. И този личен пример, т.е. виждат, че бащата редовно го няма, обикновено сексуалната зависимост води към себе си друг тип зависимости, да речем алкохолна зависимост и сексуална, бащата отсъства или майката отсъства, то не е само да казваме, че нали, мъжете са по-податливи, защото това далеч не е така, но примерно бащата системно отсъства от къщи, под влияние на алкохол, прибира се късно, децата го виждат това нещо, те го усещат, дори родителите да се крият, да не го говорят. Децата са енергийни носители на поведението на своите родители. И са много сензитивни. Абсолютно. Всъщност има ли случай, когато, да речем, един сексуално зависим, може да спре да проявява своята сексуална зависимост, ако, примерно, влезе в сериозна връзка? Тоест, години наред има безразборни интимни отношения с различни партньори и в един даден момент решава, както се казва, се задуми. Това може ли да повлияе на зависимостта му или тя в един даден момент пак може би ще се отпусне? Значи в един момент тя може да бъде прихлупена, да бъде потулена, човекът да канализира своята сексуална енергия към своят партньор, но в един момент това нещо просто ще се отключи. Особено с раждането на децата. Отношенията партньорските започват своя крах, ако изначално не са били поставени на място, т.е. в момента, в който се родят децата, се отключват и зависимостите, отключват се и травмите и обикновено няма как един сексуално зависим изведнъж да се промени, включвайки брак и край това. Да, може би някъде там има изключения, ако човекът е изключително съзнателен, себе анализира се, терапевтира се тогава, да. Но ако влезне с идеята, че брака и отношенията, партньорството ще го излекува и ще го спаси, се самозалъгва дълбоко. И, за съжаление, повлича след себе си. Ето пак стигаме един
родови модел. Да. Това е все едно, понеже съм попадала доста случаи, на доста случаи, когато, нали, човек зависим към алкохол, дълги години се надява да намери партньор, да се задуми, да стане семейни, да спре алкохола, но всъщност нещата далеч не са така. Напротив, зависимостта е прогресиращо заболяване, което, за съжаление, няма как да бъде, в повечето случаи, вече особено когато е в напреднала фаза, няма как да бъде овладяно без чужда помощ. Много ви благодаря за разговора до тук. Ще ви помоля да останете с мен за втората част на предаването, където ще разгледаме още въпроси по темата. А с вас, драги зрители, ще се видим след кратко прекъсване.